само е купил. Добър ден! Добър ден! Да, какво правим? Добър ден! Добър ден! Добър започваме. Харесва ли? Еми кога? Нали, че съм на работа? Не съм като до тебе по-лайля. Добър ден! Давай да почваме, докато е... още не ни е напекло много слънце. Йо, здраво. Къде ще бъдем? Добър ден, на трибунта. А, Юра. Юра ти вика, това е той. Привет, привет. Той ще се обръща на моите приказки. Давай да вървиме. Добър ден. Министър в Сауди Арабия. Добре дошли. Познавам го добре. Добър ден. Алина, къде? Ба тя много... Иначе беше все по-официална. Това си спортна за това. Добре дошла, заповед. Да представя нашия заместник на министър на Унгария. Заместник министър. Радвам се да видя. Успя ли да разгледаш какво прави? Хайде се в Мариган. Част, да. Хайде да вървим. Арка държи. Давай да вървим. От тук. По-удобно. Ваши превъзходителства, министри, колеги и разбира се всички, които са дошли тук. Първо, да благодаря на строителите. Тези, които са наблюдавали, виждам, че и част от медиите, които обикаляха тогава с нас, знаят, че по тези плодородни ниви, които виждате в момента, отдолу са тръби, които могат да превозват огромни количества газ, изпитани на над 80 атмосфери на лягне. Перфектна работа на заварчици, на монтажисти, на всички, които тръбоклави, всичко, което правиха тук. Делнощна работа, трудна работа. И не само да им благодаря на тях, а да пожелая успех и бързо да пренася техниката, защото час след тук ще ви покажа от другата страна вече на България същи подобни на вас работници какво правят също. Така че докато другите говориха, ние стоиме и даваме възможност на България да възвърне мястото си в основен газоразпределителен център. Именно за това предложихме и на нашите партньори и в Сърбия, и в Унгария този поток да се нарича Балкански поток. Балканите са обединяващо име, газовия, както се казва Балкан, а и така една от най-лошите черти на балканските държави да се съравновават, коя е по-силна, по-голяма и накрая се сбият. Балканите ни обединяват, така че предлагам Балкански поток е едно много добро име. В същото време в другата седмица ще ви покажа как стоим интерконектора с Гърция. Така че България ще бъде с две газови магистрали. Българската икономика ще има възможност да си купи най-евтиния газ, който се предлага или се доставя. А нашите съседи Сърбия, Македония, Унгария, Австрия ще могат също да си доставят по този тези газопроводи газ. Може би като виждате публиката, посланници, гости от Русия, Турция, Саудитска Арабия, Унгария, сръбския министър не може да кацне тука, заради мъглата Бургас, свърна се на София, ще ни чака сега на следващия обект. Бих казал, че това е една политическа магистрала. В политическо отношение винаги има напрежение между много от страните. Е, от тук нататък започва войната в Сирия. Винаги съм казвал, там където има големи икономически интереси, където има газопровод, няма война. И затова още по-усилено строим. Така интересите и на другите държави са защитени, а и нашия бизнес също така. А България, следващите поколения, си взима транзитни такси за геостратегическото и положение.
Много работа положихме с малко и смелост, бих казал, и твърдост, но когато ясно сме си казали приоритетите, мисля, че на всички им е ясно, че трябва да се случи това, което виждате в момента. Благодаря на всички гости, въпреки ситуациите между някои от държавите, че всички са заедно тук и с всички сили строиме следващите километри. Строят се! Не ще, а се строят. Благодаря. Благодаря ви, господин премиер. С това приключва официалната церемония. Може да разгледате съоръжението, уважаеми дами и господа, уважаеми гости. Благодарим ви за присъствието на всички. Хубав ден. Айде. Турските съседи добре ли са? Доволни? Къде? Най-модерното за първи път видим. Моля, фото за Русия. Може фото за Русия, давай. Да отчетеме датницата. Ну? Да? Добре. Добре. Прати там на Лавров. Тя Катя е там. А значи сегодня днес, 10 утра, утре, има переговори с Лавров. Символично, как символично. Символично? 10 тук и 10 в Москва. Захари Лавров. Добре. Не, так получается. Так, да. Добре получается. Случайно. Да, благодарение на мой товарищ. Случайно, конечно, случайно. Родился. Да. Ну, така като гледаш на гола поляна, гледай какво става. Да. Добре. Това е добре и за Йоко, добре и за всички. 27 милиона и без слушате само газовите. А това е само газовите, само мерим. Да. Сепарира се, мери се, тук се мери количеството на газа. А къде са тези големите компресори, къде откри? От другата страна, трети страна. Ама пак беше тук, нали? Да, да, ясно. Американски компресори, много яко. Реверсивни, в двете посоки. Или беха само в една посока, са и в двете. Много е важно да може да се смея в посоките. Да, да си гъвкав, Анатолий. Това е важно да си гъвкав. Трябва да ви кажа, че това съм убеден, че... И сега гледам и пак не вярвам, че се случва. Гледам и не вярвам. И сега като видя и нататък как строят, пак ще гледам и пак не вярвам. И така. Но... Доволен. Да отиваме сега да видим... Ние продължаваме нататък. Да. Отиваме към Кнежа. Не. Отиваме към Кнежа. Так, вършите ли работа? Да.